Пчеларите подготвят протестни действия заради липсата на европейски субсидии за пчелно семейство. На европейско ниво не се прие да има субсидия на пчелно семейство. Отправили сме искане чрез Комисията по земеделие да се намерят всякакви възможности за плащане на кошер, полина на директни или национални плащания. Декларацията ни е изпратена до министъра Греков, но и от него нямаме отговор. Ето защо взехме решение и ще предприемем активни протестни действия, казват пчелари. На 16 октомври протестните действия са предвидени в цялата страна по общини, а на 23 октомври ще има национален протест в София. В Бургас обаче областният пчеларски съюз счита, че проблема в Бургаско са пестицидите, употребявани в земеделието, които са причина да се натроят пчелите и загубите за стопаните им са сериозни. При мен, например, казвам ти пример, с 200 лики и мед по-малко съм получил. Това ощетяваме държавата, ощетяваме себе си. Проблеми са тровени, безразборно тровени, стравени на пчелите и то на място. И затова, че ние смятаме, че проблемите тук могат да се решат, не в София. Над 2000 са пчеларите в Бургаско с 70 000 пчелни семейства и почти всички са претърпели загуби тази година. Според дългогодишни пчелари, когато е била въведена национална програма за пчеларството през 2007 година, броят на пчелните семейства е бил 720 000, а през миналата година те са били вече 520 000. Това ще бъде пагубно за реколтата от плодове, зеленчуци, слънчоглед, рапица, както и за много диворастящи култури, които се опрашват от пчелите, казаха от областния пчеларски съюз.